Да. Сейчас ты мислишь то. Как то? Сори. Слышь, червя. Смехал секунду, как минпай комментар. Празна врата ми тря. Да. Кво каза? Ще ни отнеме да снимам. Защото тук са основните кадри. Ползи ще е лесно. Ползи е някаква тотална боза, която се чуда как изобщо да избегна. Още сте на фонтани. Чеки си книжката. А, Дани, много си разкривила краката, малко по... Ай, ти си бил фотогеничен, човек. Коя? Профилна? Говори си някакви тъпоти, ама не много. Един от пътите ще го пробвам. Да. Я погледни нея. Не, не. Доста жабно. Така ли тя да е бе? Да. Остави я да каже нещо, момче. Какво? Усмихни му се, ще води на кафе. Миро, имаме проблем. Ти това ли сме? Хайде, вървете си. Нищо. Няма как. То там ще е малко, то ще са, те ще са 30 секунди там сигурно. Ама основната... А основната ще е тук. Основната част от филма ще е тук, обаче трябва да има повъз. Няма как. Пискарово. Е, Ник, сложи му я. Е. Панк, погледни към Ник. Кажи го. Кой да му кажа? Едно момиче го чака да се върне. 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 Миро чака да се върне. Чакай, как тя? Едно момиче го чака да се върне. Едно момиче го чака да се върне. Вие тук за ме взема, так? Едно момиче го чака да се върне. Той не е играл дявол. Не е играл дявол. Дано да го чака. Дано да го дочака. Да, но да го дочака. Микрофонът ти е в кадър. Ще го изрежем. С какво ще пътиш? Е така. Иване, играй. Пролез. С кое? Не знам, аз не знам с кое. Каква не гага, Габарево? Плаща ли се Миро го няма, чакай за нека и... Правим клипче. Кем? Да. Да си показвам ли мускулите сега? После двамата ще си ги мерим. Искам преди и след. Между другото, от миналата Име година преди, да. С мускули и тази година с мускули. Тази година аз съм без мускули. И аз съм с по-големи мускули. Да.